Фенерите по улицата пламват едновременно. Снегът заблестява златно и хората ахват от радост. Погледът се плъзга към двореца. Най-горният прозорец остава тъмен като упорита тайна. Вътре Дария обръща страница в дебелата книга и тишината тежи повече от снега навън. Тя притиска печата върху пергамента. Едно хладно, решено, без да трепне. Лилия влиза плахо и спира на прага, сякаш самият въздух я предупреждава да внимава. Лилия вдига ръка, моли се тихо. Ваше височество, само миг милост. Дария посочва вратата. Кратко, ясно, без усмивка. Излез. В коридора двама слуги си шепнат. Страхът им е по-силен от всяка празнична песен. Орлин влиза с две малки фенерчета. Носи ги като надежда в ръцете си. Той ги оставя на ъгъла на масата. Внимателно, сякаш постави сърце върху дърво. Дария вдига длан. Стига. Гласа й има стена, не разговор. Орлин се обръща да си тръгне. Поглежда назад, но не намира път към нея. Фитилът трепва и пак угасва. Светлината отказва да се роди в този миг. Дария излиза в коридора и застива. Чува метално влачене, бавно и тежко. Появява си призракът Мария. Веригата й от ключове стърже по камъка като вина. Мария посочва огледалото. Предупреждение без думи, студено и неизбежно. Дария затръшва вратата. Сякаш може да заключи и страха вътре в дървото. Тя стиска ръба на масата с една ръка. Дъхът й се къса, но гордостта не. Стрелката на часовника се мести към звън. Времето се събира като буря. От огледалото изплува минало. Малко нежно привидение с топли очи. Минало протяга ръка, сякаш казва: ела и си спомни коя беше. Дария протяга дясната си ръка към светлината. Без да вижда чужда длан, само обещание. Светлинен вихър обгръща Дария и минало. Стаята се разтваря като страница. В миналото. Малката Дария пъха ръце в тестото и се смее истински, без корона. Майстор Хриси слага брашно на носа. Добротата тогава е била естествена като дъх. Детето Дария кляка до Ивайло, сам въгъла. Погледът му е гладен, не само стомахът. Тя му подава топла питка, като че подава място в света. Вземи. В очите на порасналата Дария се събира една сълза. Тихо признание, че помни. В огледалото отново се отваря светлина. Спомените не питат дали сме готови. Кралицата подава на младата Дария запалена свещ. Светлината се пази, като се споделя. Дария отстъпва една крачка от огледалото. Сякаш думите парят повече от огъня. Тя слага дясната си ръка върху висулката. Студения камък усеща топла вина. Часовникът бие втори път. Звукът звучи като въпрос към съвестта. От огледалото излиза сегашно. По-топло сияние, но погледът му е сериозен. Сегашно кани с отворена длан. Дария гледа напрегнато, без да се преструва на спокойна. Тя кимва, неохотно, но честно. Това вече е начало, не отказ. Златна спирала ги поглъща и дворецът се сменя с улица и вятър. На площада се появяват отзад. Празникът е тук, но не за всички еднакво. Стъкларят сваля кепенците на половина, не от каприз, а от празни джобове. Никола вдига дървената играчка и я предлага. В гласа му има отчаяна надежда. Дария спира насред крачка и се вторачва в играчката. Сякаш вижда пропукана истина. Никола завърта играчката в ръце, опитва да я направи по-ценна пред непознатите. Елена открехва вратата и наднича. Страхът ти е по-тих от студа. Искра кашля в ръкава си. Малко тяло, голяма битка и никой не аплодира. Тя духва към счупения фенер, като дете, което още вярва, че светът слуша. Никола топли ръцете й в своите. Понякога любовта е просто топлина в пръстите. Елена бърка рядката супа. Звукът на лъжицата е песен без думи. Дария стои в уличката и гледа светлината от дома им и не може да се отдръпне. На площада Орлин подава свещ на дете. Поне някой се опитва да спаси нощта. Дария и сегашно наблюдават мълчаливо. Отзад, без лица, само тежест в раменете. Дария обръща глава към тъмната улица. Решението й започва като поглед. Тя се обръща рязко към вратата. Вече не гледа, а действа. В
коридора Дария говори спешно с Лилия. Думите й режат въздуха. Сега, веднага. Лилия отваря дворните врати и пуска студа вътре, но и шанс за всички. Дария дръпва тежката завеса над огледалото. Достатъчно видях, казва без да говори. Часовникът бие трети път. Звукът е по-дълбок, като присъда. Появява се бъдещо. Студено сияние, спокойно, без утеха. Бъдещо посочва завесеното огледало. Изборите имат край, а краят има лице. Синя ледена спирала ги увива. Светът се обръща към утре, което боли. В бъдещето площадът е празен. Дария гледа отзад, а тишината й отговаря. Тя прави крачка към изоставени фенери. Светлината е паднала като счупена мечта. Разкъсано знаме плющи веднъж. Този звук е по-страшен от всяка буря. Дария бута тежка врата. Тя едва помръдва. Сякаш дворецът сам отказва да се отвори. В празен коридор Дария спира. Раменете й падат. С бъдещо посочва един надгробен камък. Не е заплаха, а резултат. Ръката на Дария изтрива снега от камъка. Истината излиза под бялата тишина. Дария пада на колене. Короната вече не значи нищо пред загубата. Тя вдига ръка към небето. Молбата й не иска прошка, а шанс да поправи. Бъдещо се разтваря в мъглата. Остава само студен от блясък и урок без думи. Дария се изправи рязко на стола си, в настоящето. Диша тежко, но е будна. Тя става на крака. В погледа й има страх, но и твърдо решение. Дария прави знак на Лилия. Ела. Този път не е заповед, а доверие. Тя пъха ключа в ключалката. Металът щраква като начало на промяна. Големите порти се отварят широко. Топлината тръгва към хората, не само към двореца. Дария запалва първия фенер отзад. Не търси аплодисменти, търси светлина. Фенерите пламват един след друг като вълна. Празникът се връща, но по-смислен. Лилия поставя голям котел със супа. Ароматът е най-добрият добре дошли. Хората започват да влизат. Силуети без лица, но истински съдби с нужда от топлина. Дария пуска кесията в кутията за дарения. Този звук е по-чист от всеки печат. Тя подава запален фенер на дете отзад. Светлината минава от ръка в ръка. Никола влиза в двора с играчката. Този път не продава, този път се спасява. Елена приема купа супа с две ръце. Очите й се пълнят, но тя мълчи. Искра прави по-стабилна крачка. Малко чудо, родено от топлина и грижа. Пламъкът в малкия фенер се успокоява. Треперенето спира, както спира страхът. Дария издишва бавно. Не се усмихва широко, но за пръв път е истинска. Орлин слага одеяло на Искра. Доброто се множи, когато някой започне пръв. Дария коленичи към детето извън кадър. Църствеността се превръща в човечност. Ръката й се спира върху висулката. Обещание без цена, но с тежест. Лилия подава кесийка с лекарства на мъж отзад. Малка помощ, голяма надежда. Дария стои отзад и гледа хората, които е пуснала вътре. И тази светлина остава.